20, 40, 60, 80 лева да е жива и здрава. Обръчели Варев на кила, дала 50, 100, 150, 200 лева да е жив и здрав. Кой желаеш да бръчет? Айде обръл тази кило на един изда. Дала 50 лева. Другия брат Денио давай 50 лева да е жив и здрав. Гугутка за тримата братя Ганчево. Мари Борио Васкас. Айде. Дава. 20. 40. 50 лева да е жива здрава. Амаро Васкас. 20. 40. 50 лева. Амар Джинкос дала 100 лева да е жив и здрав. Кой желаете? Живи и здрави. Бог да ги благослови. Най-важно. Айде бе, много хора няма ли да играеш, а? Василе? И ти не щеш да играеш. Мале, какво става с вас? Thank you.
100 лева. Всеки чек е Марко. Данио, кой желаеш? Оригинално кабазарна. Айде, айме тлар, дава видя. Продължаваме. Амарико Спаскаро, 50, 100 лева, да е жив и здрав. Саки чеки Димитри, саки чеки чек Анчо. Следващия Стоян Чанков, подобител 20, 40, 60, 80, 100 лева долу да е жив и здрав. Анджи. Янча, 50 евро, дава да е жива и здрава. Кой желаеш, Янча?
Нещо турско, певеца. Düşmanlardan yarış yürüyüş para çok para çok var gelirde yarış yürüyüş güzelliğim çok çok bütün güzelse gözle çekimi çok çok Diyako araba bas var güzelliğim çok para bize çok dediyse sizleri var söyle söyle para bize yaşınıysa sizleri var söyle söyle Амаро и Алиски Румнина Кела. 20, 30, 40, 50 лев. Кой желаеш, Бори? Също, Турско. Полячо, дай ваш ханаш хала, ма. 150. Кичек, сак чек, майса. Ей, няма значение, хала. Thank you.
260, 260, 300. Yeah, let's
960. 970. 980. 1000 лева. Да са живи и здрави цялото семейство. Чека да продължава. Браво, Данчо, нещо? Ти си ми дре, за всички гости,
най-красивото ново семейство. На колете ти то признава, жени са млада, да вече. Дори приятел съм предава, но теб не съм предава. Своя гня съм на вас. Предавал съм вещите свои, но теб не съм предавал вас. Да се бър, обичай ме, защото всички ме и брошка няма. Господи, обичай ме, защото и няма друга в този свят. Една до другите, за тем си ме тортата да се дръкне от тук и да направим някакъв бела. Слава ги, Сали. Нищо на Ангела, пожелава Саса. Уалиман дала 40 лева, да е жив и здрав. Парите. А Мариана Накила дала 50, 100, 150 лет да е жива и здрава. Шефа! Бо шефа е велен, али няма рими. Кай певец? Певеца! Имам Оскар Милена Кела, 50, 100, 150, 200, сакче и комасни. Айде, Джамо, му кава хурдуска, кела се най-келас, а та на манде. Певеца! Защо ми ори да си взяло? Защо ще идемо си взяло? Не барване се
Забоса, забоса на махалата, за картала специално. Айде сано, айде дойде на гира. Нека ти шуне на рано, нека ти дикена, сари ти дикена. Айде сашо, айде, айде мобра сашо, савреча ми е сабри. Субинова, субинова, лили осаш госиро, лили осаш госиро, бигиря баба, лили, шампионеси. Яша саш го, яша мо, браво, яша саш, яша мо, айде шампионеси. Казахме 200, 250, 300, 350, 400. Дяде, кажи нещо. Оригинално 100 гайди. Оригинално 100 гайди. Танчо, ти чека да продължава. $500 дава да се живи и здрав. Пожелавам младото семейство живи и здрав. До година! Долината на вълците. Долината на вълците.
Джинко да заповяда на цената. Аре, чорче! Аз благодаря, че съм поканен на това мило тържество. И освен, че има и парична стойност, искам да... искам да поздравя младото семейство с... Да бъдат много здрави, много щастливи, много успешни и добрина да бъдат поне трима. Да се увеличават декарите. Повече народ. Браво, браво, Вадинко, жив и здрав, цялото семейство. А тракториста подаря... Подаря тук едни подаръци, не знаем какви са. Те като си ги отворят... Тайна майна. Тайна майна, да. А тракториста... Тракториста дава пириселия, да е жив и здрав. И той пожелава живи и здраве цялото семейство. Подаръка е спален комплект и чаши за всичко. Спален комплект и за всички питиета чаши. От джин до бира. Какво желаеш, баденко? Едно хоро. Българско, касапско. Право. Право хоро, баден. Сега с кой започваме? От Винница. 20, 40, 60, 80, 100 лева дава да е жива и здрава. Паралар бизде! Айде, Ганчево, парала, марала, давай, ти си.
Сега с кой продължаваме? Лъски бажа на Кеско Чвалев, на Ви Кескоро. 20, 40, 60, 80, 100. Двойна ангина, Ганчо. Продължаваме. 120, 140, 160, 180, 200 лева да е жив и здрав. Да. Казвайте, какво желаете. Певеца да дойдете. Певеца! Зави се свеца, ми си дължа. Веша лепавка! Колеги, соло, продължаваме с шампиона Павката. От Чурето, специално Солвинор. Айде, Павка, желанието на Павката е един танц. Айде, колеги, те са очи зелени. Забав. От Павката, от лидера! Сите да поглашава Ргинато. Идеята си ови, на трои всички други. Ефете не са, любов от слави, и не да си обич,
минаха всички други. Вече са години, двама сме все люби. Те са че зелени, биолуски обичат. Дали са ми верни, всеки ден се пита. Дали са ми верни, всеки ден се пита. Не са че зелени, що ли ги обичат. Те са че зелени, дяволски обичат. Дали са ми верни, верни, всеки ден се пита. Дали са ми верни, всеки ден се пита. Те са че зелени, Браво! Браво сте добре! Пише! Бално и мъчително, Ганчо! Се, 200 лева да е жив и здраво, сак че го майса. Аз със ще киче. Ай, хайка. Отман, как е лъз диско със страната? Казвай последно, кой киче искаш? Шипка на барабани. Шипка на цената, брат, табулка. Пак спален комплект. Оригинално. И органи. И спален комплект. Айде, пак ще има злато. Колко грама? 5 грама? Пръстен. Една целувка. 5 грама и на младия зет да не се разсърди. Трябваше 4 грама да му вземеш, ай. Браво и на него една целувка. Си живи и здрави. Айде, малкия, дай да ти взема парки. И яче. 50, 100, о, моля, 150, 200, 200, 300 евро дава да живи, да? Сома ги сабо? И спаска бамбуча. Thank you.
Селя, да е живи здраво, сега чека майсо. За Руната! Столяло. 120. 140. 160. 180. 200 лева. Сега чеки май сал. Ото ми сам Филипс чела. А Филипс чела сме. Само Филипс играе. Thank you.
100? 150? 200? Да е жив и здрав? Саки чеки магиле? Кавалкиче. Как чеки, майса? Испанска бамбуча. We'll be right back.
Така, продължаваме. Бали Патрона да заповяда неговата група. Айде! Айде, от 5 часа хиляда. Как валял? Ще обчакаш малко. От 5 часа хиляда. Дала 50. 100. Гугутка. Нищо не виждам, отръпнете са малко. 250. 300. Една песен от певеца. Нещо да говорим. Една певеца. Певеца? Румен! Ти шампиони си на Ой, не руби, дай ми, побра,
Казах ми 300. 320, 340, 360, 380, 400 лева дава Печо. Какво желаете? Румине, пак песен, ирландски паунди. Казваме 400. Свършваме вече, така. И мана от Ирландия, да осъзе. Айде булката. Дава. 20. 40. 60. 80. 100. Петре, нямаме време, имаме още 3-40 минути. Има още хора. Нещо ирландско, Ганчо, поздрав! Казахме 100, 120, 140, 160, 180, 200 лева да се живи здраве. Румба, кажи песен. Коя е песен? За Исуса Мерцелеса. От Ирландия. Сол минор. За най-мощия Мерцелес специално. Най-красивите жени имат бизнесмени. Най-хубавите коли карат и тарикатите. Най-красивите жени имат бизнесмени. Яша, брат ми, Яша, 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 да си ти. Хубави коли и хубави жени. Мерцедес и кара и карикатите, Мерцедес и возя. Браво, браво, браво. А край Пепа? Пак спален комплект, юрган, килим, възнамици от лелята. Трябва да идва днеска бос, но Юрга не събраха. Голяма зимаше. Хубав кармазак и лима. Пятьдесет. Сто. 120. 140. 150.
Стой, 200. Пе по сукер лака на парас. Зад напред. Сак ще гамай са. Саут си е кар? Желаете ли нещо последно? Ищете. Кой имаме време? Ти си? Райди ки чек, бе. Сао чек имаме са, Васе? Пеки галаби. Пеко галаби ли? Пеко ханзаури ли? Ганчо? Палео, издей заблуждавай музиканта. Thank you.
Браво! Малката Ани дава 50, 100, 150, 200 холен съдрало. Певеца за двете принцеси. Айде, Барби, колеги. Казахме 200. Калинке? 250? 300. Сао чеки мои са калинке? Сар? Данчо, златната гърната докара. Следващия, кой ще е? Thank you.
се коска чайна кела. 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 110, 120, 130, 140, 150, 160, 170, 180, 190, 200 лева. Сак че ги байсен. Танчо, дава кя чаряк и шипка, нищо бързо, ой кала. Ела, ама ела. После като има по 10 лева. Сак че ги майса, Джемо? Айди, айди! Шипка! Почваме и Демоса. Бория се като че обратно, обратно застани пани. 20, 40, 60, 80, 100 лева дава да е жив и здрав. Има още лева. Стефани! О, чаре паги. Покемони, майлова! Покемони! Ганчо, изми се нещо така в кутоски. Покемони! Още 50 евро станаха 200 лева. Да е жив и здрав. Сама ги сладки, една целувка. На братя и на булката. Кой желаеш? О! И харавка ме е съчибина.
малко. Руна и ви, Яша. Казанлъжкия. Ганчо. Ама той да си го свири. Той да си го свири. А, в така дюни, бе. А така дюни. Hey!
100? Ганчо! Да е жив и здрав. Кой желаеш бе? Талава. Талава. Oh,
Продължаваме и с Маркотско цяло боя. Дала 50. 100. Сао чек, бай са? Варшава. Варшава.200. Пичека нещо от Алеша. Oh,
казахме 200. 250, 300. Лошата фамилия. Не, лошата фамилия. Томе си е много лошо фамилия. Силно фамилия. Тежка категория. Верли си е парица. Нещо ще бурнеца. Ди-ди-ди-ди. Е 50, 400 лева. Долината на вълците. Долината на вълците. Специално за младото семейство и за ти си бите от бате Петю. Без Исус
teško tja ostojiš, gdje si zlost, gdje si štasti. Ти ще се спаси, ей, хила, пихи, стата, като тя гарка.